Няма лошо да си сглабяте компютрите сами, но когато не разбирате, не правете тези щуроти и инженерни чудеса, на които станахме свидетели. То да ви кажа честно, тук нищо не беше наред. Идвайте да гледаме. Искам да видите една свинка и отзад кумо му дойде на акъла да го хвани това SSD по този начин. Иначе с метална подложка, всичко дали цак-цак. Не знам дали ще го видите хубаво, ама такъв завой прави. BIOS-ът е версия от 20 годишния рожден ден на баба ми. После се чудим защо някои неща не работят. Няма как да работят. Човека има хубава RAM памет на 3200 мега трансфера, 16 ГБ, но що пък да си пусне overclock профила. Това SATA 3 SSD на Kingston е хванато по най-креативния начин, който съм виждал. Извън кръга на шегата, дори с ластик или тиксо ще да е в пъти по-добре от тази чудесия. 1070 Ti. Тая карта не плаче за профилактика, тя направо се моли на Бога. Искам да видите внимание на термоподложки. Имам чувство, че го ги бях поддържал още малко в ръката и щях да хвана гъбички. Кабелите няма да ги коментираме, ако отворя отзад сигурно ще ахна. Просто ми е любопитен кейбъл менеджмента отзад, да. Абсолютно очаквано, както се казва. Отивам да дебъгвам. В следващото видео се виждаме с част 2 и съответно резултата.